Твенте с Николай Михайлов в редиците си се наложи с 2 на 1 над Грюнинген срещу 20-ти кръг на холандската Ередивизи. Успехът дойде благодарение на двата гола на Марк Янко, който обърна развоя на срещата в Грюнинген от 0 на 1 до 2 на 1. Домакините излязоха напред в резултата в 33-та минута благодарение на точния изстрел на Тим Матъвш. Томас Ене Волцен от домакините центрира, Матъвш изпревари персоналния си пазач Дъглас и ударът му не остави шанс за Николай Михайлов. В 40-та минута и в 81-та минута обаче Марк Янко вкара две попадения и донесе успеха за своя отбор. Янко можеше да реализира и хетрик, но пропусна дуспа в 85-та минута. Друга среща Станислав Манолев и ПСВ Вайндховен спечелиха с 3 на 0 гостуването си на Венло. След тази победа ПСВ Вайндховен остана начело в класирането с 44 точки с една повече от Твенте. Грюнинген е на четвъртата позиция с 37 пункта, докато Венло е на предпоследното място с скромните 10 точки.